Денят в 13 с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър ден. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 13 часа. На фона на продължаващите протести, които доказват дълбочината от недоволството от състоянието на България, протести, които доведоха до трусове във властта, националистите се разкъсат от доскоро добре скривани противоречия и дори взаимна ненавист. Днес след среща с Бойко Борисов, коалиционният съвет ще реши дали желанието на тях на националистите за власт с ГЕРБ е достатъчно силно, за да ги сдобри, или се приближават доскоро малко вероятните предсрочни парламентарни избори идната година. И това при положение, че българите през 2019 година ще гласуват на два или дори три пъти. Всичко това показва колко е важно да бъде даден отговор на въпроса. Технологически или политически причини стоят зад отказа на ГЕРБ от машинно и от интернет гласуване. За това ще говоря до вечера с IT-специалиста Иво Мирчев. Има още една важна българска политическа тема, независимо дали времето е изборно или не. Как се стигна до там, че Съединените щати и Европейския съюз ясно посочват, че има проблем с медиите в България? Първо, спомнете си, миналата година дойде решението на Американския конгрес, всъщност тази година, разбира се, да възстанови работата на българската редакция на Радио Свободна Европа. Всичко това напомня много времената на комунистическата Живкова цензура. А само преди седмица в мониторинговия си доклад за България Еврокомисията безпрецедентно отбеляза, че състоянието на медиите в България се отразява зле на независимостта на съдебната система. За всичко това ще говоря до вечера с PR-експертката Весислава Танчева. От света, спомнете ли си, че Европейският съд по правата на човека постанови преди няколко дни, че серията арести на опозиционния руски лидер Алексей Навални са в резултат на политическа репресия към него заради неудобните му разследвания на корупцията в кремълските кръгове. Отговорът на Москва изненадващо дойде по друга линия. Руската прокуратура обвини американския бизнесмен Браудър, видяхте го преди секунди, че всъщност той бил наредил убийството преди години на собствения си адвокат Магницки, който пък беше хвърлен в руски затвор и умрея там при неизяснени обстоятелства. Колко е абсурдно това обвинение на руската прокуратура, ще говорим след секунди с Йордан Цалов от сайта Терминал 3, защото след убийството на Магницки Бил Браудър успя да предизвика приемането на едноименния американски закон Магницки, който, знаете, замразява парите и собствеността на нарушителите на човешки права, и това е общо взето кошмара на диктаторите навсякъде по света. А иначе президента Тръмп трябва буквално в следващите часове да направи един невероятно труден избор. Според доклад на американското разузнаване, саудитският престолонаследник принц Салман е дал заповедта за ужасяващото убийство на критикуващия го журналист Хашоги. Независимо от шариат отхвърля тези изводи на Централното разузнавателно управление, Тръмп или трябва да посочи принц Салман като поръчител на престъплението и така да постави под изпитание важните отношения с Саудитска Арабия, или трябва да си замълчи, което обаче ще му създаде проблеми с Конгреса. Но има ново развитие буквално от последните часове. Според Reuters, няколко от принцовете в Саудитския кралски двор са поискали промяна на така наречената линия за унаследяване. Ако има такава промяна, това би лишило от короната принц Салман, което пък е от друга страна така помощ за решението на президента Тръмп. За всичко това и за срещата Путин-Ердоган и отношенията Русия-Израел ще говорим с Руслан Трат от сайта DR Military. Добър ден, господин Трат. Добър ден. И благодаря, че сте с нас. Няколко теми, които трябва да следите чрез деня през следващите дни, защото са интересни. Съдбата понякога обича да се шегува. Иванка Тръмп оказа се използвала личен мейл по теми с държавно съдържание. Така всъщност, ако си спомнете, започнаха и неприятностите за Хилари Клинтън. Интересно е какво ще бъде развитието при Иванка Тръмп. Американските борсови индекси спаднаха, но най-вече високотехнологичния NASDAQ след поредното поевтиняване на акциите на Apple. Това е продължение, ако си спомнете, на труса от миналата седмица, след появата на няколко съобщения за намалени поръчки за компоненти на най-новите модели на iPhone. Все още не може да се каже дали това е временен проблем за Apple или става въпрос за сериозни последици от неуспех на новата серия смартфони. От тази новина лошото е, че пострадаха и акциите на други
другите IT гиганти, като Facebook, Google и Amazon. Още вчера ви говорих за това. Земетресението в автосвета продължава след вчерашния арест на шефа на Renault Nissan Mitsubishi, Карлос Гон. Изключително, може би го познавате от телевизията, изключително харизматичният и успешен бизнесмен с френско-ливански произход е обвинен в Япония в откриването на данъци. Въпросът е какво ще стане с автомобилния конгломерат, който, впрочем, има участие дори и в руския автогаз. И ясно е, че Карлос Гон няма да запази поста си. Дори някои говорят, че всичко това, което става, е заговор на върха в Нисан. За Макрон една криза пък в Рено, където френската държава има малко над 10% в собствеността. Криза, която президентът най-малко би искал на фона на протестите на жълтите жилетки. Две думи за времето сега. Днес дъжд ще обхване почти цялата страна, като в северо-западните райони, където ще е по-студено, валежите ще бъдат предимно от сняг, но по-късно през деня ще преминават също в дъжд. На места там ще има и поледици. Максималните температури в северо-западна България ще бъдат между 1 и 2 градуса в крайните юго-западни райони към Сандански, Благоевград и по Южното Черноморие до 10-12 градуса. Ето и какво е състоянието на въздуха в София. Вчера снегът, а днес вятърът спасиха близо 2 милиона жители на града от отровата, която е безплатна и е за всички. Въпросът е как ще изглеждат тези данни до вечера. Сега започвам поред. Няма да чуете често в българския ефир анализ на това, което става в Русия, освен, разбира се, протоколните новини. Руската прокуратура, казах ви, обвини американския бизнесмен Браудър, че всъщност той бил наредил убийството преди години на собствения си адвокат Магницки, който обаче беше хвърлен от властите в руски затвор и умря там при неизяснени обстоятелства.